Няма друг създател освен Аллах, и Мухамед е пратеник на Аллах. Исус и Моисей не са богове, нито са синове на Бога, разберете добре. Авраам никога на идоли не се поклони, душите им са честни, благословия обгърнати. И на Мухамед са братя завинаги. Това е истината, несъмнено право. Тези думи са пътят към вечния рай. Да кажеш, че няма друг Бог освен Аллах, е пътят на всички пратеници без страх. На Мухамед, Исус, Моисей и Авраам. Това е пътят, по който вървим. На Адам и на всички пророци до един. Това е правият път и любим. Не се подавайте на смущение и лъжа. Освен ислама няма друга истинска религия в света. Това е религията, която е приета от Бога. Това е пътят към справедливостта. Вярващият повярва в ниспосланото на пратениците с чест. Забурате врата и винджила с блага вест. Но днес те са променени от тези, дето кривнаха от правото. Сега пътят е на последната книга и на истината в словото. Това е пътят на Корана, в който няма да има промяна. Исус и Моисей не са богове, нито са синове на Бога, разберете добре. Авраам никога на идоли не се поклони, душите им са честни, в благословия обгърнати. И на Мухамед са братя завинаги. Заблудените говорят за небесни религии навред, но само исляма е небесен и единствен завет. А за тези, които се противопоставят на това, наказанието в ада ще е с пълно съжаление и безкрайна мъка. Доказателството е пред нас, наяве и чисто. Не се чудете как става това. Всичко е лъчисто. Корана е като слънцето, грее без спиране. Който има проницателност, вижда светлината му без съмнение. А слепецът остава в тъмнение. А слепецът остава в тъмнение. Исус и Моисей не са богове, нито са синове на Бога, разберете добре. Авраам никога на идоли не се поклони,